Добра среща, уважаеми телевизионни зрители и приятели! Следващите два броя на фолклорна трапеза за месец февруари ще бъдат тематично свързани. Обединяващата идея ще бъдат самите музикални изпълнения. Във всички тях ще става дума за храната. Знаете, че в българския музикален фолклор тази тема е сериозно застъпена. От всички фестивали и шампионати, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали, ние избрахме само изпълненията, в които по някакъв начин е застъпено храненето на стария българин. Започваме с точно такава песен. В днешното и следващо издание на фолклорна трапеза ще излъчим единствено песни, в които се засяга темата за храната на българина. В нашинския песенен фолклор песните, в които се споменава вечерята, са доста на брой. Без претенции да бъдем изчерпателни, ето още една такава песен. Да доеда. Сварила съм ти, паше ти сварим ти, ела, гостюрване ти, ела. Изпекли ми ще животени колаци, да доеда бела, жемелите да доеда, доеда. Изпекла съм ти, паше ти пекна ти, ела. Един таса праци, да доеда бела, жемелите да доеда, доеда. Принесла съм ти, паше ти принам ти, ела, гостюрмане ти, ела, ела. Посылали ми щеше мечка, душечка, да доеда бела, жемелите да доеда, доеда. Ще на десна рока, да доеда бела, жемелите да доеда, доеда. Легала съм ти, пак ще ти легна, ти ела, гостюрмане ти ела. В
Вечерята за българина е сред най-важните моменти от семейния живот. Причината за този извод дава впечатляващия брой народни песни, в които се споменава именно вечерята. Хайде пак на вечеря! Тук във фолклорна трапеза звучаха цели три песни, в които ставаше дума за вечеря. Готови ли сте да чуем още една?
Предстои да приключим с темата за вечерята в българските народни песни. Ще го направим, обаче с една от най-популярните и обичани песни. Чуйте и нея. Вечеря и радо, вечеря и радо, сега следва да навлезем още по-дълбоко в темата за храненето на българина. Кермитка, хляб си е месец.
Пък цигаратки дал Господ от сребро злато по много. Два си кусура имаме, първия кусур радки му. Златна трапеза няма. Напомням отново, че днес ние не говорим за храните въобще, а само за онези, за които се пее в песните. Продължаваме с песен за хляба. Българинът хлябът е свещен. Ето защо той е възпят в много народни песни. Освен това е и един от основните символи в почти всички наши народни обичаи.
В подкрепа на това твърдение днес ви предлагаме да видим и обичаят за мески. Уточнявам, то е един от обичаите, които са се изпълнявали малко преди самата сватба. В село Странско сватбите започват още от четвъртък. Сутринта рано свекървата става, отива и калесва най-близките хора, кумове, бубалъци, шетачти и най-вече зълвите. Зълвите са една голяма част от сватбата на селото. Те месят замеските, те вият къняските, те нижат прапора, после играят с къняските пред гостите, до края на сватбата винаги действат и в понеделника се разнасят софрите. Днес ще ви представим обичая замеска. Дортри са сита трепнали, дортри са хора заиграли. Първо хоро момино, второ момково, трето вулчинско. Момичета, внимавайте, не плескайте струнките, да ни са плескат и младите след това. Дръжте ги здраво в ръцете. А сега ние да попеем, да се чуи, че сватбата вече започва. Градите на избата вода да капнат. Таваня трябва да е мокър. Хубави замески да станат. Турте тестото в избата да втаса, а пък ние малко да поиграем. След това ще го разимате, ще печете, иска втасване, време иска.
Няма съмнение, че храненето е вдъхновило създаването на един голям дял от песенното народно творчество. Вдъхновявало е в миналото, вдъхновява и в днешни дни. Доказателство за това е ето тази новосъздадена песен с заглавие «Замесила булка кюстендилски зелник». Ти ла
нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балканфолк. Будния дух на българската нация. Живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора. Най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията. Тук във фолклорна трапеза излъчихме дозина народни песни, свързани с храната и храненето на българина. Сега преминаваме към рубриката за народни обичаи. Следва обичаят по заговезни на Мегдана. Знаете, тази година на 22 февруари се пада сирни заговезни. Денят е наричан още сиропусна неделя, прошка, поклади, сирница и още други. Празникът се чества 7 седмици преди Великден и винаги е в неделя. За трапезата на сирни заговезни се приготвят баница с сирене, варени яйца, варено жито, халва с ядки. Прието е също така да се извършват обичаите хамкане, вземане на прошка. Палят се и огньове и се прескачат за здраве. Играят и кукерите. Днес ние ще ви покажем най-веселата част от празника. Заповядайте на Мегдана. Постановката на музикално-танцовата композиция е на госпожа Веселина Гиздова. Я дайте да попеем, да поиграем,
че през лелетите пости до Великден нема песен, нема игра, нема сватби, годежи и кръщенета. Айде да видим коя ще може.
Ръководител съм на ансамбъл Звездица Ясногреница, моето родно село, тъй като вече съм пенсионерка, върнах се там да си живея и си поех ансамбъла. Преди това съм ръководила ансамбъл Вела Велинград, окръжен методист по танцова самодейност, по автентичен фолклор, съм била 40 години. И така, че в момент... Сега този опит прилагате в ансамбъла в село Елшица. Да, проучвам фолклора на целия Пазарджишки регион, имам 14 500 неща записани от автентичния фолклор и сега остава издаването му и се стрема някой от тях да прилагам в самодейния ансамбъл. Както виждате, това са повече. Вие сте истински извор на автентичен фолклор. Представете ни сега състава, от кога съществува той? Тая година навършва 60 години от създаването му. В този състав са започнали моите родители, баба, дядо, баща ми свиреше на кавал, майка ми беше певица, всички лили, стринки, чичовци, всички инструменталисти, певци. Почти около 30 човека от моя род имаше в този ансамбъл. Ансамбълът по едно време брояваше към 60-70 човека. А сега възрастите какви са? От до? Сега имахме и 80 деца. Но след като съкратих училището, тъкмо направих един чудесен ансамбъл детски с елшишкия фолклор. Премахнах училище. Този състав в момента, каква е възрастовата граница? Имаме пенсионери, пенсионерки, имаме и по-млади. По-млади невести, пък и тук там някое детенце вече се намират.
Конкретно за този обичай, сирни заговезни, така ли го правите в селото? Да, точно така. Точно така. Стремихме се тези по-съществените неща около този празник, жената да ги разкаже там. Солистката на ансамбъла Къна Минкова, мисля, че тя много добре се справи, разказа точно как стоят нещата. Как са облечени кукерите? В какво? Кукерите са обикновено в кожи облечени, а пък това голямата кучия се казва джумала. Това също при нас се казва джумал. Колко тежи? Ами, за сега, понеже пътуваме в чужбина и ходим там на фестивалите, сме олекотили, но преди това е била много тежка. Дървена конструкция и тежи и с козинява черга. Така че е доста тежи, но млади мъже са я носили, не им е тежало. Кое... Цял ден селото, за преди говоря, сега по-малко, нали? Но винаги, всяка година в село провеждаме този празник и става наистина голям празник. Кожите от какво са? Кожите обикновено в нашото село са овчи кожи. Овчи. Сега тук имахме и от кози кожи. А звънците колко тежат? Звънците много тежат, защото има и такива хлопки, по-леки, но има и от тези тучовете, голямите са много тежки. Но, както виждате, на голямите мъже тях сме дали, на по-малките дечица сме дали по-леките. Защо играят кукерите? Еми, кукерите да гонят злите сили. Злите сили. И наистина в днешно време, както виждате, наистина най-голяма нужда имаме от кукери да гонят лошото. След интервюто с госпожа Гиздова, сега се налага да приключваме за днес, приятели. Следващата среща очаквайте точно след седмица, когато ще продължим да излъчваме фолклорни изпълнения на тема храненето на българина и неговата храна. Завършваме с танц. Вижте и него, а от мен и екипа на фолклорна трапеза. Довиждане!